И здравейте хора на едно ново видео с приятел ми. Здравейте. Чакайте хора. Ще цъкаме О за два. Да е. Така, качих се надале. Добре. И хора, след това видео, Ванко ще качи видео на такова с Фреди. Five Nights at Freddy's. А чакай, Ванко, ние забрахме нещо, бе. Чакай. Какво? Тук трябваше да има чекпоинт. Окей, цъкни на лапто. Пишеш, че има чекпоинт. Давай черно. Да, аз съм на бяло. Сега. Чакай. Хейо. Я? Елай тук, елай тук. Добре, цъкни го. Давай. Успя ли? Не, тук е сега. Окей, как трябва да цъкнеш в насилието и бързо. Ами хора, направихме тук левел 1, сега Започваме с втори. и мислям поне да стигнем до половината е тук. На ето е. Как мислиш? Или може и да е лесно? Тук. Чакай, Ванко, виж, трябва да задържим двамата. Двамата трябва. Бързо. Бързо, Ванко. Може. Много бе. Текс. Ние сега няма ми помагаме. Да. Чакам да цъкна. Не! Трябва да умреш заради мене. Бързо. Добре, се давай. Тенкс. Учвам се на залилавото. Качвай се. Айде. Сега че на качи се горе. Учи за зеленото. Добре. Не, Ванко! Що го пусна? Без да искам. Чакай. Не дей. Снуба ще се оправи. И мен ще ме изоставиш, брат. Дай, качвай се. Сега цъкни на лилавото и после на зеленото. И ще ти кажа кога да пускаш. На зеленото. Сега само стой там. Цъкам на бялото. Идвам. Пускай. Ванко, бързо. Айде. Давай, бързо. Айде, втори левел го направихме. Големи сме бълки. Сега Време за трети. на трети. Давай. Отивай нагоре. А тук не може да се върне. Я тук цъкне. Аре? Аха. Сега отново. Така, дай пак. Пак. Окей. Давай. Ей! Чакай. Хейо, чакай. Аре, сега пак.
Сега пак. Съм спокойно виждам. Да, учай за жълтото. То. Нищо. Сори. Разбрали? Да, разбрах. Не! Казвам ти да не тръгваш! Разбрали? Оцелях. Ама след че умрях. Са можеш ли да се качиш или не? Да, мисля, че мога. Аз директно ще ти помогна за лилавото. Виж, не дей да тръгваш по лилавото. Чакай, не дей. Давай. These are Anubis. Успя ли? Не. Защо трябваш да скачаш? Не знам. Някой да го задържи, бе? Няма. Не, малко махни са. Няма да им го задържаш. Те друго задържат, не ни. Хора, тук малко е така... Айде сега ги тролни малко. Чакай. Брат, тъс отгоре пречи. Ко? Айде долу, бе, бот. Добре. Бързо. Добре, аре. Thank you, bro. Ние я и помогнем, защото сме toxic friend. Не. Виж как натролна, брат. Не дай да й помагаш. Ето и почвам да скачам. Ами човек, не можем да направим едно елементарно нещо. Човек просто ми напрего този. Не, натролнах ти! Добре, този път ти го... Добре, сега ще дойдем, като свършим с тези стъпала. И хора, минахме това там, де беше кошмар.
Голям. Да, учай се. Добре. Само аз не трябва да падам, брат. Само да държаш. Моля те. Пускай. Идвай. Моля те, не умирай. Добре, след двамата чукаме и веднага се опускаме. Бързо. И направихме го. Айде! О, някакво яйце. Да, имаме. Чете, джема. О, аз ще го купя. И какво ми се пада? Анкамо. Иначе Това искаш... е... Второто. На тебе какво че се падна? Не знам. Аз не го отворих, но иначе искаш ли да направим лава? Да, лава и ти. И това да е за днешното. Да. О, това е гъвносно е. Я. Това си. Чакай, не бързай. Бързо, синьо. Не бе, то няма ли синьо? О, то има такова време. Изчакай го. Не бе, Ванко. Трябва да го... Не махни. Трябва едновременно да ги цъкнеш и бързо да бягаш. Не, ще кътнеш. Добре. Чакай, не бързай. Изчакай и двете само мах. Давай едновременно. Скачай. Не. Хей, я спрях. Изчакай. Едновременно. Айде. Давай. Скачай. Бързо. Лавата е Не. и гъвносно. Споко. Бягай, ще успееш ли я да видим? Успя. Да. Успя. Давай, вярвам в тебе, бързо. Бързо. Моля те, че лавата се качва. Бързо, минавай. Той. Не. Не. Хора, сега е тук да направим. Ще късни ме пак от лавата. Ако не побързаш. Бързо, знаеш по кое. Ти какво беше? Айде, бързо. Я затръшна жълтото. Йо. Той е чак настрани. Застани и тук на гълчето. Бързо. Тако? Лавата. Бързо, че се качва. Хе-хе, смешник. Убих един смешник. Не, аз умрях от лава, брат. Не, Това чакам. чакай, аре, учай. Дръж. Не дей. Тръгни. Застани на стената и тук. Не, направо е те. Не ме блъскай там. Добре. Да, по стълбата. Добре. Хора, тук се справяме. Тя трябва нещо. Лавата, тя се качва, бе. Да. Скачай надолу. Схвана го. Да, и аз. Добре. Бързо, минавай. Добре, хора, тук се справяме. Задръж го, така. Бързо се на стената. Бързо. Скачай. Банко! Стената, бе. Бързо, на стълбата. Чакай, кой ще натисне това? Аз съм го цъкнал. Бързо. Аре, натисни го. Зеленото. Не. Никой няма да може да ми помогне на мен. Скачай просто. Умирай.
Добре. Това ще е по-гносно от стълбите. Да, наистина. Добре, ти го дръж. Добре, някак си. Трябва първо да се качим. Да, Да видим някой да се качи. Иде тук и скача. добре. Сега. Ама ти, натисни го първо. Аре, бягай, бягай, бягай. Имаме 13. Не! Скачам. Чакай. На косъм беше добре. Хора, зная, че можем. Само... Ти умря от някаква лава. Бързо идвай тук на вълчето и скачам. Си тая, който се качи. Добре. Бързо качи се. Не, бързо. Натискам. Бързо. Добре. Аре. О, тук паркур ли бе? Брат! Не. Връщам се. О, добре, умирам. Сори. Не пречи. Хора, ще се върнем и сега след малко. Добре, хора, стигнахме тук отново. Сега я да го направим. Този път скачай по... Внимателно! По-набутна! Не. Паве, гнус, зачето на гнуса. Да, гнусно е. По Ами... него схванах. И един по един ще го минава. Да. Давай. Да. Е, тук е сега ще правим, дали е тук за видеото. Айде. Айде, стигнахме. Добре, сега ти си там. Айде. Чакам те. Бързо. Не! Бази, ботките сме! Много сме... Виж ма! Брат, паднеш. Не, чакай, стой там. Не, умри. Дай на 3 да умрем. 1, 2, 3. Да ни е на еднакво ниво лавата. Добре. Добре, хора, е тука. Добре, айде. Трябва да го тръгнем. Бързо. Ах, я Неймар. Бързо. Нямаме време. Айде. Направихме го! Какво е О, това? не, брат, виж как се нататък. И какво е ти? Изчакай. Аха, чакай, сътриш го. С мене да бъде, после ще остана там. Бързо. Айде, отивай на него. Давай. Чакай. Добре. Цъкни. Давай. Добре. Давай. Брат, не мога повярвам, направихме го! Ай, бягай. Направихме го! Айде! Сега следващото предполагам, че е по-сложно от това. То даже има и повече. Той има повече вас. На този видео ще бъде достатъчно. Да, за че видео хора ще бъде достатъчно. Какво е той? I don't know. Бързо! Бягай.
какво да правя. Знаеш ли какво трябва да направим? Трябва да блъскаме и той, бе. Кое? Закони? За да задържи той, бе. Колко голяма си глава. И аз си казах, това е малко странно. Добре, не го ресетвам, само е тук идвам. Ами... Идвам. Само тук трябва да Внимателно, не бързай. Давай, качай се. Аз съм идвам. Тук ма е блок. Не, какво трябва? Сори, май е моята грешка. Без да иска отиде надолу или се мръдна? Мръднах се. Добре, стой на място, моля. Да я. И... Аре. Добре. Успяхме. Трябва да използваме тези двете за... Мръзнали за ко. Да, ама моето ще падне. Да, моето падне. И няма връщай. Пусни го. Идея са, пускаш. Аз ще се спра с него. Само не го разсетвай. Какво кача, бе? Качи го. Взели го? Добре. Да, едното е за той, другото е за той. Моля, само не по моста. Моля, да, брат. Не, друг. Да. Сега отиваш. Не. Да. Добре, хора, почти сме готови. Айде, Готови. хора! Правим го! Готови сме, хора, ние сме. Ами ела е тук. Да свършим видеото, е тук е те. Ами това беше за днешното видео, хора. Ако искате още такива видеа, кажете ни долу в коментара. Айде, чао! Чао!